Добро утро! Днес до към обяд слънцето по-често ще се показва, но в следобедните часове облачността ще започне да се увеличава и през нощта в западните райони вече ще има превалявания от сняг. Температурите тази сутрин са между минус 5 и 0 градуса, а през деня ще се повишат до стойности от 4 до 9 градуса. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад и ще се усили, особено в Дунавската равнина, където ще бъде временно и досилен. Над планините ще има променлива облачност, по-късно през деня вече ще е значителна и на места също ще има превалявания от сняг, ще духа умерен северозападен вятър, а максималната температура на височина 2000 метра ще е около минус 7 градуса. Над северните райони на Балканите ще вали сняг, над Южна Гърция дъжд, сняг ще вали днес и на много места в Северна и Източна Европа, също и в Полша, Австрия, Унгария и Южна Германия. Дъждовно ще бъде времето по Адриатическото крайбрежие на Италия и в източното Средиземноморие. Над континента ще продължи да се спуска студен арктически въздух и на много места, главно Западна Европа, ще бъде по-студено от обичайното. У нас утре също предстои да нахуе много студен въздух. Ще има и валежи от сняг, но още в петък ще спрат. Ще стане обаче ветровито и застудяването ще продължи. В събота над по-голямата част от страната ще има и слънчеви часове, но температурите сутринта ще са между минус 12 и минус 7 градуса, като и през деня едва ли ще прехвърлят нулата. Такава е прогнозата. Вие останете с нас.